Вече втори ден гледаме и слушаме младия Стефан Митров във вокалната група на фестивала, ето между тези две момичета. Сега той ще изпълни самостоятелно две песни. Стефане, как дойде и как искаш да си отидеш? Дойдох с огромно желание и с удоволствие, за да участвам в фестивала, а как ще си отида, надявам се с награда. Стефан Митров. Така дойдох и така ще си отида. Това е първата песен, с която ще се представи Стефан Митров, а втората е «Силата на любовта». Така дойдох, така ще си отида, с една усмивка и една сълза. Отнесъл горест, радост и обида, и толкова несбъднати неща. Когато изгрева в залез се превърне, разбудил хоризонта с топъл вик, и чувствата ми пак при теб се върнат, макар за ден, за час, дори за миг. Всеки ден живота продължава да ме измерва с изминат път. За ден, за час, дори за миг. А всеки ден живота